Ето няколко неща, които ми се искаше да знам преди да посетя Рим. Да може да видиш всички забележителности пеша, без да губиш излишно време и без излишни разходи е от голямо значение. За да не се чудиш кой район е подходящ и кой не, може да разгледаш офертите на Green Valley, защото те винаги предлагат топ локации. Важно нещо номер 2. Никога не купувай билети на място. Плашките за Ватикана и Колизеума са нереални. Ако отидеш там, ще си загубиш целия ден. Винаги си купувай билети онлайн с точен час за влизане. И не на последно място. Рим се преживява най-добре сам, затова избягвай групови обиколки и неудобни обувки. Градът е необятен и има изключително много места, които да видиш. А ако си с голяма група, Green Valley ти осигуряват абсолютно цялата организация. Нямаш никакви ограничения и опознаваш всичко в свой ритъм, без да бързаш и без да се съобразяваш. Аудиогида, който ти предоставят директно на телефона, може да слушаш по всяко време и навсякъде, дори и в самолета. По-добре истории за Цезар, отколкото истории на съседа за неуспешния му риболов. Рим е наистина невероятен град, но трябва да имаш добра организация, за това се довери на Green Valley.